Слобозия, Румъния, компанията Monsanto проведе най-мащабното мероприятие, организирано в Югоизточна Европа – Farm Progress Show. Каква е идеята? Да съберем фермери, да им покажем водещи технологии в отглеждането на царевица и рапица. Всъщност това са и двете култури, където ние работим и имаме водещи позиции в света. На първо място на полето бяха представени HD, царевичните хибриди, толерантни на жега и суша. На нас са ни необходими хибриди, които да издържат, да са толерантни на такива условия и да дават добив с 50 до 100 кг повече от нашите конкуренти. Monsanto демонстрира пред фермерите своя проект, наречен Силни корени, високи добиви. Какво представлява той? Установихме няколко места в България, изкопи, в които показахме коренната система на Декалп. Бяха наблюдавани корени на дълбочина до 2 метра. Фермерите, които посетят нашите опити, ще имат възможност да видят тези изкопи. Важното в случая е, че по този начин искаме да докажем, че силните корени са свързани и с по-висок добив. Силната коренова система достига до по-долните почвени пластове, успява да пробива през компактирана земя и съответно, достигайки до по-долните пластове, набавя и повече хранителни вещества за растението. Сред новите попълнения в портфолиото на Monsanto е царевичният хибрид 4608. Това е така нареченото златно зърно, което се отличава от всички останали наши хибриди. Каква е разликата? Твърдостта на зърното при този хибрид е по-голяма в сравнение, пак казвам, с всички останали. И можем да го наречем като единствения толерантен хибрид на нощенка и стъблопробивач. 55-42 е също нов хибрид, но насочен към производството на биогаз, а хибридът 56-32 е подходящ за производство и на силаж. При царевицата Monsanto за поредна година увеличава пазарния си дял, заяви Николай Черкезов. На Farm Progress Show в Румъния беше показана и платформата MaxTech с използването на хибридите Decalb, при която се постигат максимални резултати с максимални вложения в интензивно отглеждане на културите. Другата култура, представена на събитието в Слобозия, беше рапицата. Кои са основните Clearfield хибриди за българския пазар? Това са DK Impression, DK Imminent, DK Imido. В Румъния тези хибриди са препокрити, като тук все още в портфолиото на колегите от Румъния има нискостъблината рапица, DK Imagine и DK Imiron. Другата част, другата група продукти в нашото портфолио, това са конвенционалните хибриди. Там са високодобивните хибриди DK Excellium и DK Xstorm. Те са насочени към ферми с използващи ресурси, сериозни ресурси за работа. Другите два хибрида от конвенционалното портфолио са DK X-Power и DK X-Tech. Те са насочени към по-слаби почви или към ферми, които по една или друга причина нямат възможност да прилагат интензивни условия на отглеждане. Това, което формираме като генетика, е високите добиви, които също така да бъдат защитени от към двойна резистентност на фома, от устойчивост на разпукване на шушилки. През 2013-та по отношение на рапицата, Monsanto продължи своята ежегодна традиция да увеличава пазарния си дял и през 2013 година компанията излезе на лидерска позиция. Тази година, след кампанията, която вече почти приключва, имаме отново 30% ръст на продажбите. Искам да подчертая факта при намаляване размера на площата на културата. Farm Progress Show беше мястото, където Monsanto представи двете си водещи концепции, свързани помежду си – интегрирани системи на земеделие и прецизна сеитба, прилагащи се вече от фермерите в САЩ. Могат да сеят един хибрид с различни посевни норми спрямо картирането на полето. Тоест, където имаме по-слаба зона, там слагаме по-малко бройки растения, по-малко бройки семена и съответно рекултирани растения, а там, където полето е силно, ние използваме тази силна част и добавяме повече семена на декар, използваме плодородието на почвата и съответно добивите се повишават по този начин. В близко бъдеще двете концепции на Monsanto ще бъдат внедрени и в България.